руснаците са изстреляли най-голямата ракета в света. Руска атомна подводница от клас Оскар-2, Тихоокеанския флот, е изстреляла ракета П-800, изключително огромна, следник на ракета П-700, която е още от съветско време. Посланието, което руския флот изпраща с тези огромни противокорабни ракети, руската ракета, която е изстреляна, се използва, доколкото разбираме, за поразяване на военноморски цели на 250 км разстояние, като освен това две по-малки противокорабни ракети П-800 също са били изстреляни срещу същия набор от цели от ударната подводница Ясен М. Международни издания съобщиха, че и трите ракети са поразили своите цели успешно, като военните кораби са били разположени край полуостров Камчатка, който знаете, от Камчатка се контролира фактически северната част на Тихия океан. Камчатка е стратегически важна, защото тя е и всъщност достъпа на руснаците, евентуално до Аляска и Америка при една война. Така че не случайно руснаците правят учения на Камчатка, защото именно на Камчатка, ако не дай си Боже има конфликт с Запада, ще трябва Русия вероятно да се отбранява, както между другото го е правила през Кримската война, от американците и от японците, почти със сигурност. Така че не е случайно това, което западни издания пишат, че Камчатка е укрепена именно за отбрана срещу японците и американците и че дори разполага с вълноломи, които се простират на над 50 метра под водата, с помещения предназначени не само за ядрени атакуващи подводници като Ясен М и Оскар-2, но и за подводници клас Борей А, които носят балистични ракети, демек познайте, т.е. могат да носят и ядрени заряди тези ракети. А изстреляната П-700, тя е от съветска разработка, но сега руснаците са подобрили и модернизирали и се използва като основно оръжие на подводните кораби, клас Оскар-2. Нейният обсек е 500 км, от 80-те години насам се смята за една от противокорабните ракети с най-голяма точност и водеща. Защо Русия тества в момента най-голямата в света противокорабна ракета и то я тества близо до Камчатка? Почти със сигурност това е послание, приятелско да го кажем така, към братята американци, както се казва, че както Тръмп в единия ден може да говори позитивно за Русия, на другия ден да я напада и заплашва, така и руснаците умеят тази игра на подаване на топката. Тази ракета П-700 тежи 7000 кг и е 4 пъти по-голяма от, например, по-модерния вариант П-800, която е и с по-малък обсек, и от прословутите циркони. Така че говорим за нещо изключително сериозно, въпреки че е на 30 години, сега е модернизирана тази ракета и западните военни коментатори вече заявиха няколко пъти, че подобни изпитания на противокорабни ракети показват, че Русия разработва различни асиметрични варианти за